Айде. Иси, честит рожден ден. Бъди ми жива и здрава, миличка. Много те обичаме. Сбъдвай се с лекота мечтите си. Изглеждаш безумно щастлива. Обичай живота и само напред и хубави неща да ти се случват. Целувки. Искри, бъди жива и здрава. Намери си добро момче, ти вече си го намерила. И аз ти пожелавам то да е, защото го харесваме и го обичаме. Дей, че живота ти предстои по друг начин. Ще се развият събитията. Не се плаши. Живота под нас е най-различни изненади, но ние сме длъжни да си ги преодоляваме и да вървим напред. С Бога напред! Обичаме те! Обичаме те! Обичаме и Кевин! Весел празник! Мерси, мерси! Мерси много! И тортичките пак! А, така! Почнахме! Да. Почнахме! Да. Иси, желаем ти много здраве! Да си все така умна, хубава и много щастие в живота ти желаем! Да. От сърце ти го желаем! Така е. Свако, следя ли минаваш? Същото. Добре. Същото. Добре. Айде, целувки. Целувки. Жива и здрава. Супер. Старт. Честит рожден ден, како и се да си жива и здрава. Много любов, щастие, успех и късмет в личен план и в... И служебен. В творчен план. Добре. Мерси, Свети. Искам самото обичаме. Просто нямам думи. Душичка. Много целувки от мене. Мерси. Целувки. Чао.